От година и половина ви обясняваме, че от дерогацията печели единствено и само режима в Кремъл. Днес това ви го казаха и от Политико, на базата на редица международни изследвания. Това ви го повтаряме тук от тази трибуна десетки пъти. Особено на колегите от Демократична България, които винаги се разсейват, усмихват се така учтиво и се правят, че не чуват каква е същността на въпроса. Днес Политико ви каза, че средствата само за последните 6 месеца, които са изтекли от джоба на българския потребител към режима в Путин, са достатъчни да финансират групировката, паравоенната групировка Вагнер в продължение на една година. Ще се опитате да твърдите, че то така е било и 20-та година, и 21-та година, и по времето на ГЕРБ пак се купува руски петрол. Да, колеги, купувал се. Обаче аз направих една елементарна справка с агенция Митници. И се оказва, че 20-та и 21-та година, последните 2 години на кабинета Борисов, годините преди войната в Украйна, дела на руския петрол, моля внимателно да ме чуете, господин Мирчев, важна е темата, не си играйте на компютъра, аз заради вас съм излезнал основно тук от тази трибуна. Та дела на руския петрол в рафинерията Лукойл е бил между 48% и 52%. Разбирате ли, господин Мирчев? От началото на войната този дял става 94%. След началото на войната и благодарение на вашата дерогация и на вашите правителства, 2 вече подред, 94% от петрола, който Лукойл купува, е руски. Днеска премиерът Денков е казал нещо много интересно. И си го записах тук, за да мога да го цитирам съвсем точно. В присъствието на Кьовеши, премиерът Денков е казал следното: няма особена изненада, освен скалата, в която се развива цялата тази схема за заобикаляне на санкциите. Забележете, колеги, миналата седмица Денков щеше ме съди. По отношение на приказките за хранилки и други доста по-конкретни обвинения, отговорът е ясен. Завеждам дело срещу хората, които твърдят такива неща. Пък тази седмица вече пред Кьовеши казва, има схема. Ама чакайте малко сега. Господин Денков, ако има схема за заобикаляне на санкциите, кой я създаде тази схема? Кой я допуска тази схема? Не само това. Ами кой си къса ризата всеки път, когато ние внесем тук отмяна на дерогацията? Кой тича с оставката във вътрешния джоб в парламента да казва, пипнете ли дерогацията, която в момента вече се приравнява, забележете, цитирам, на схема за заобикаляне на санкциите. Тоест излиза, че пипне, като заменим думите, става следното: пипнете ли ни схемата за заобикаляне на санкциите, аз си подавам оставката. И вече почнахте да се притеснявате. Мен Денков днес ми се стори изключително притеснен, защото това се появява и в западните медии. И най-интересно ми беше как били скъсили срока на дерогацията. Не сте го скъсили. Всички се подписаме за едномесечен срок на прекратяване на дерогацията. Впоследствие, колеги, какво се случи? Този едномесечен срок стана година и половина. Едномесечният срок между първо и второ четене се превърна в година и половина и приключва 2 месеца преди края на дерогацията, така или иначе. Обръщам тук основно към колегите от Демократична България. Аз се отказах някакси да убеждавам колегите от Промяната. Заемете национално отговорна позиция, колеги. Застанете на страната на доброто срещу агресора и подкрепете най-накрая отнемането на дерогацията, която вие знаете, че финансира Вагнер, Путин и неговия режим. Благодаря.